През изминалия уикенд се проведе четвърти кръг от българския траялен шампионат. Местността около русенското село Бабово стана арена за поредното издание на офроуд състезанието 4x4 Екстрим. В надпреварата се включиха много екипажи от цялата страна, които бяха разделени в отделни категории. Зоните бяха много разнообразни, а участниците се забавляваха много с предизвикателствата по тях. Повече за този кръг от траялния шампионат научихме от главния организатор на събитието. Русе 4x4 2016 е четвъртия кръг от траялния шампионат на България. То стана вече традиционно състезание, защото го провеждаме за трета година. Караме си го както останалите 2 години предшестващи. 3 класа, стандарт модифицирани прото. Машините трябва да отговарят според специален правилник на шампионата, като стандартните са стокови машини, без промяна по окачване, двигател и купе. Модифицираните са с ограничения при подобренията, значи може да има окачване, промяна по окачването, купето до някъде, като купето трябва да запази познаваемостта на марката и модела на машината. При прототипа отпадат всякакви ограничения. Там може да бъде тръбна конструкция, даже всички прототипи са тръбна конструкция, не е задължително да има кабина, не е задължително да има разпознаваемост на марката, може да бъде с всякакъв вид окачване, ресорно, пружинно, коиловър и т.н. Двигателите могат да бъдат от всякакви машини. А как протича самото състезание? Разбрахме, че е на няколко зони. Да, в съответствие с класовете има направени зони. Общо са по 9 на клас за 2 дена каране. Фактически имаме по 3 зони на полуден. Събота след обед 3, неделя сутринта 3. Машините се нареждат пред зоната, разделени са на групи. Съдиите определят коя зона кога ще се кара. С какви трудности ще трябва да се справят екипажите? Има естествени и изкуствени препятствия. Терена предразполага, вие ще видите след малко, като се разходим по зоните, има много природни дадености, които състезателите харесват, най-много харесват естествените препятствия. Там, където трудността на естествените препятствия не достига, сме направили така, че да усложним в зависимост от класовете трасето, така че да е атрактивно и интересно за състезателите. Предимно състезанията ги правим за състезателите и от това печели публиката, защото има състезатели, които карат много добре и се справят перфектно с зоните, направени за тях. По време на надпреварата си пролича добрата работа на екипажите. Имаше участъци в някои от зоните, където се наложи състезателите да използват помощни средства като стълби и лебедки. След преминаването на някои от зоните поговорихме с екипажите да узнаем дали са доволни от представенето си и каква техника са използвали за преминаването през отделните врати по зоните. До момента как се представяш в състезанието? Състезаваме се с Красимир Илиевски с номер 305 в клас прототип в траялния шампионат. Бехме първи в зоната, преминахме сравнително лесно. Проблемни беха високите треви и не можехме да виждаме хубаво колчетата. Иначе никакви проблеми не сме имали. Коя врата ви се стори най-трудна? Последната с отвесното спускане и преценихме, че не може да я караме и я пропуснахме. Каква беше причината, че така преценихте? Причината, че бехме първи и още никой не беше карал и не знаехме точно колко е стръмен наклона и дали ще се справим с машината и с ситуацията. Току-що екипаж от Стара Загора премина през тази зона. Ще ни кажете ли как се справихте? Зоната като цяло е малко сложна. Ние карахме и вчера, но днес е с малко по-разместени врати. Съответно е направена малко по-сложна от организаторите. Имайки предвид това, че вчера е карана веднъж, се е поизкопала малко, променила се като траектория и малко по-сложно. Ние като цяло сме подготвили добре джипа, но все пак не е от най-добре модифицираните. И на едната врата имахме малко проблем с свличането, слечене джипа и се наложи малко сложни маневри. Дупките са доста големи, но с малко повече ловкост от страна на пилота и съответно колана доста помогна с страничното осигуряване. За наклоните успяхме да го извадим от тежката ситуация. За нас беше най-важно да опазим колчетата, за да може да вземем чисто вратите, понеже борбата е доста оспорвана, така да се каже, и борим се в някакви секунди с останалите екипажи. Най-важното в случая е да вземеш вратите чисто.
Машините на офроуд надпреварата бяха много подготвени. Видяхме наистина зрелищно шоу, на което успяха да се насладят и многобройните зрители в село Бабово. Както подобава, след състезанието съдиите събраха точките и оформиха генералното класиране в трите класа. Малко преди да се разбере кои са победителите, успяхме да поговорим с най-младия екипаж на надпреварата. В момента съм седнал на един от джиповете, които се включиха в траялния шампионат. Ще ни кажете ли как премина състезанието за вас? Ами състезанието беше много добре, специално за нашия екипаж. Мисля, че се класирахме както трябва. Вчера малко в началото тръгнахме не както трябва, имахме леки възпрепятствания, но после се ушлайфахме и влезнахме в ритъм. И навигаторчето горе-долу слуша, много добре се разбираме с него. Чакайте малко сега, не трябва ли ти да го слушаш? Той трябва да слуша моите съвети преди зоната, аз вътре в нея и горе-долу се получават нещата. Това ли е машината? Машината на един мой приятел, който ми я дава да я карам, защото той не желая да участва в такива състезания, но поне ни спонсорира. Как се справихте на последната зона? Ами на последната зона мисля, че много добре се справихме. Ползвахме пътеки в една от вратите, за да можем да минем безвъзпрепятствено и мисля, че всичко мина както трябва, както го бяхме предвидели. Разширен репортаж от състезанието, част от траялния шампионат тук в Русе. Очаквайте скоро само в програмата на Hobby TV.